Здравейте, добро утро, драги мои извънземни съселени, които не знаят, че сме извънземни, които не подозират това, които дори не са се замислили върху това. Но ето, започвам. Светлината на изгрев слънце, Господи Боже наш, благи и небесен баща. А! Небесен баща. А! И що, ако ние не сме извънземни, ще се молиме на небесния си баща? Ето го! Вижте ли какво означава небе? Небето е нещо безкрайно в сравнение с земята. Небето няма край, няма и начало. Винаги, всякога, при всяка ситуация, съм си замислил, Висан, няма какво да похубава и вие да се замислите, аз не знам, що не мислите. Може ли в един Бог да има два завета? А може ли в един Бог да има три завета? А може би в един Бог да има даже не само три, а един последен, който не се знае точно какъв е. Третия, четвъртия, петия, шестия. Нещо много подозрително. Ето сега, сега ще видите един извънземен, който си прави гимнастика. Ето, ние се разминем леко. Той е пипон. Без коса е. Вижте походката му. Походката е на спортист. Ако го виждате, няма коса по главата, т.е. няма антени по главата. Той не може да приема мисли. Защото мислите в главата се приемат през косата и през брадата. И вижте, че всички по-мъдри хора от едно време, от старо време, са били с бради и с буйни коси. Сега, какво общо има тук тая история с брадите и с косите и с... О, сега ще ви кажа, че има. Ние говорим извънземен език. Такъв език не говори нито това глухарче, нито това дърво, нито това дърво, нито това дърво, нито пиленцата, които пеят. Чуйте ги. Има нещо подозрително в този живот. Защо пиленцата нямат първи завет, нямат втори завет, нямат трети завет и даже нямат последен завет, а ние имаме? А? Нали, Бог е един и същ за всички. Ао, ао, няма да ви кажа как мирише този извънземен люлек, който се люля тука люлек. Кой го нарича за първи път люлек? Вие задавали сте си въпрос? Как мирише този люлек? Люлек. Як люлек. Як, здрав. Слънцето изгрява, ето виждате ли го, ето там между дърветата. И в момента за пореден път честният мошеник се храни със слънце. А с какво се хранят дърветата? С какво се хранят растенията? Със слънце. А защо дърветата и растенията могат да се хранят със слънце, ние да не можем? А дали след като ние имаме растения, не сме растения? Това са булени гащи, му казват
Обаче не мога да разбера как му е научното название, което някой е измислил. Ето. Изгрява слънцето, праща светлина. Трябва да правите разлика между светлината, която праща слънцето, и слънцето. Има разлика. Слънчевите лъчи са синове и дъщери на слънцето. Те не са слънцето. И сега вземам такава поза. Вдишвам дълбоко слънчевите лъчи, за да мога да общувам с тях. Ние сме слънчеви лъчи, идваме отдалеко. Ние разнасяме, благословиме нашето слънце по цялата вселена, по цялата галактика, казват те. Ние сме същества, които само даваме, носиме, раздаваме, информираме. И ето сега те тук ме информират нещо, което ще ми трябва. Аз ги вдишваме така. Ма вие смятате, че този учител, който му казват Петър Дънов, той случайно е така като малумен. Тук още един спортист, вижте го. Как е? То сме тука. Къде тука? Ти си тука и аз съм тука. На земята, айде така да го кажа. А ако сме на земята, извънземни ли сме? А? Как не сме? Слушай малко. Господи Боже наш, благи ни небесен баща, защо се молиш на небесния баща си тук на земята? Тук не е пратил си, върно. А да не е пратил, може да не е зрител. И това може да е върно. А ако не е зрител, защо не е зрител? Нещо сме сбъркали. А, така. Добре, значи не сме, да значи сме, значи сме извънземни, нали? Нали? Да, може да казва как. Ето. Вижте, това слънцето ми го казва. Защото няма друго същество, което да излезе да посреща слънцето. Да. Разбираш ли, няма никой. И да говори за слънцето по този начин. Айде. Видяхте, той беше с къса коса и без брада. Е, сега, спритат ми се разни слънчеви лъчи в косата, като бръмчалници, като мухи, като мушички, в брадата и в желанието да се отърват от мене. И те ми говорят разни неща, които някой от вас може да приемат за луди. Обаче, луд ли си това да се вглеждаш в слънцето и да кажеш: Господи Боже наш, благи ни небесен баща, който си ни подарил живот и здраве, да ти се радваме. А! Защо той ни е подарил живот и здраве? Трябва да има някаква причина. Трябва да има някаква причина. Вие на непознати същества подарявате ли нещо? Е така. Не седнете да кажете: ей, я чакай аз да ти подаря една кола, да ти подаря един апартамент, да ти подаря живот и здраве. Не. Не. Следователно, когато се говори за Бог, който ни е подарил живот и здраве, ние трябва да се зададем въпроса, че има или нещо известно, или нещо неизвестно. В
в това подарък, някой да ти подари нещо, е така, отиваш на една жена и даваш 100 лева непозната, и тя те гледа и изведнъж ти скача отгоре. И ти вика, ти за какво ме мислиш, бе? Ти за какво ме мислиш, бе? Едно време бях пуснал едни пари, които не бяха пари, на които пише вместо 100 лева 100 десни, но иначе бяха имитация на банкнотата. И беше много смешно да дадеш някакна жена така, да издадеш. Тя бяха въображаеми 100 лева, както са въображаеми и тези 100 лева тук, с които ние си общуваме. Невъображаемо, без да подозираме, че е. Не ми си представиш какви физиономии, бе. Ма, един-два скандала имаше, бе. Ти за какво ме мислиш, бе? Ти ще ми даваш парите. Беше много смешно. Като много неща на този свят, които са смешни. И хората винаги се смеят на смешните неща, обаче много рядко се смеят на себе си. Ето сега. Господи Боже наш, благи и небесен баща, който си ни подарил живот и здраве да ти се радваме, а па ние не ти се радваме. Що така стана? Е, вижте, всичко наоколо се радва. Само ние не се радваме. Сигурно има някаква причина да не се радваме. Ето сега, това се радва и казва, е, духни ме, разпилей ме, да ми се пръснат. Това се радва, вика, виж какво съм жълтичко, виж какво ми е приятно. А ние не се радваме. Ние сме като тея отсечени дървета и тук в парка. Думата парк и думата градина нямат общ корен. Следователно парка не е градина, а градината не е парк. А това тук детска градина и градина имат общ корен и смисъл. Тук отглеждаме бъдещето на бъдещето, защото бъдещето винаги е бъдеще. Човек се подмладява, когато се усмихва. Ето, виждате ли? Когато е радостен, човек се подмладява. Аз ще ви обясня друг начин, защото ето сега усещате ли, че аз се подмладявам, защото се усмихвам. Ето. И сега в парка няма градина, защото тук не се отглежда нищо за ядене. А ето тук има една градина, в която се отглеждат неща за ядене. Ето. Сега. И ще свърша много. И тъто много ще кача, ще дигна нагоре на към небето, и към нашия небесен баща. И ти заслужаваш най-доброто. И никой друг освен теб не може ти го даде. Нека бъдем добри към нас самите и към чуждото. Аз. А. Така. Ти заслужаваш. За кой ти става въпрос? За мене. За той, който чете. Аз много обичам да чета. Интересно, дали някой се родил способен да чете? Не. Интересно, дали ете растения четат? Не. Те четат от слънцето. Погледнете сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Седем, вижте, какви листенца. Ау, какви хубави листенци. Нито едно от тях не съответства на другото. Не е еднакво на другото. Дърво, което чете от слънцето. Не му трябва книга да чете. На кой му трябва книга да чете? На нито едно същество на земята не му трябва книга да чете.
Защото и на Бог не му трябва книга. Защото Бог не е написал Библията. Вие знаете, Бог явно още първия клас са го изгонили от училище и тогава още не е му училище, в резултат на което Бог не знае азбуката. Всичко е сътворил небето и земята, а земята беше безвидна и пуста. Интересно как съвършение Бог може да сътвори такава пуста земя. Аз сериозно се замислям. Добро утро! Здрасти! Обърна ми внимание. Да. Ето, виждате ли? И това куче не чете Библия. И той човек не чете Библия. Интересно тогава, как те могат да разберат за Бог? А? Направо си с тези въпроси, ще ми се счупи главата. Ето тук сега буклуци. Е, много ясно е, че буклука винаги създава буклук. Буклука винаги създава буклук. Това означава, че нещо е станало грешко тук в тая ситуация. Не може в един Бог да има три завета, да дори четири, и не може в безвидната и пуста земя и изведнъж да се появят хора, които да се молят: Господи Боже наш, благи небесен баща. А, небесен! Ма дава, откъде дойдохме ние? И какво става сега? Какво става, когато нямаше люляк на тази земя и когато нямаше дървета на тази земя? Никой от вас не е измислил думата люляк и думата дърво. Думата храст. Оказва се, че този език, който ние говориме, не е от земята, защото никой друг не говори на него. Тук някой е посадил нещо, някой мой колега е минал, посадил е нещо, виждате ли? Аз имам колега, както вчера засадих ябълки, колко хубаво е, че имам някой колега, който съди дървета. Люляк. Кой измисли тази дума? Кой за първи път измисли тази дума? Драги мили мои съседи, докато се храня със слънчеви лъчи, докато докосвам слънчевите лъчи, защото това е чело от слънцето и е формирало лъчите. И с това ги посреща, това са антени, с които хваща лъчението. И от това лъчение създава енергия, която енергия изгражда дървесния ствол. Ствол. Стволови клетки. Ствол. Думата ствол произвежда всичката вол. В природата няма волове. В природата има бикове и когато на един бик му отрежеш макарите, той се превръща в вол. Същевременно всичката вол, оттам прояд думата волф, вълк. Оттам прояд думата доволен. Не е доволен той, който е довола, и недоволен този, който не е довола. А оттам прояд думата волен, свободен. Научи ни да правим твоята воля. Твоята. Да осветяваме Твоето име, Твоето, и да Те славословим винаги. Кого? Слънцето. Бог. Кого? Кого бе? Когато
Ви приказвам тези неща. Вие може да си помислите, че аз съм луд. Само лудите могат да знаят какво означава да си луд. Откъде знаете вие какво означава да си луд? А? Сигурно има нещо, което ви дава основание да предположите, че съм луд. Само лудите могат да разберат лудите и да знаят какво е луд. Не е казано, че ни е подарил ум да бъдем умни. Каза само живот и здраве. Интересно от ума откъде идва. Кой ни подари ума? Как ме изучава? И ще поханете походката на собственичката му. Ела тука, куче! Ела тука! Ела да ме душнеш, ела! Ела да ме душнеш и да ставаме приятели. Ела. Ела. Нищо, нищо, ела, ела. Ела. Ела, ела. Ела. Нищо махаш опашка. Страхлива ли? Страхлива ли? Изгрява слънцето. Виж, слънцето изгрява. Страхлива ли е? Много е страхлива. А ти защо си с маска и ти си страхлива? А, ето, подуш. Не, просто я сложих. Добре. Ради вас. Маска против слънце? Маска против природа? Ами, нали не задължават? Ме, как против може да те задължават? Ама те са много глупи да те задължават. Значи, не може, ние сме се родили без маски. И най-голямото благословение е слънцето. Ето, виж как изгрява слънцето. Вие дановист ли сте? А? Дановист ли сте? Какво означава дановист? Ученик на Дънов. На неговата идеология. Той идеолог ли е? Да. Не. Какъв? Той казва, аз ви нося едно учение. И вие трябва да бъдете ученици, защото вие не знаете, а аз знам. Той казва, аз не ви нося църква и не ви нося религия. Не, той носи любовта. Как я носи? В левия джоб, десния джоб на гърба? Кажи, учи какво на е? Любов. Учи на любов между хората. Гледай го колко. Рано. Какво е любов? Дали е дал някой отговор на този въпрос? Веднага ти дам. Обич. Не, обич са две. Значи, виж са, обичта е между мъж и между жена и винаги е свързана с разни работи. А любовта, ето виж го сега, като слънцето, каквото грее, ето виж, ето това носи любов. Обаче ще ти кажа как я носи. Нали, не я носи като маска отпред. Сега, да те питаме... Лена ми съпруга беше дановист. Аз не съм дановист. И като малка, много малка бях, той ме водеше по техните сбирки. Сутрин рано ме изгряваме на слънцето. Добър човек. Така, да, много добър. За разлика от другите, които не са ходили по сбирките. И това е любовта и доброта. Беше ми много приятно да се запознае с вас и вашето куче. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Вие бяхте свидетели, ако не е прекъснало предаването, на това как една жена без зъби ми говори за любов, без да знае какво е любовта. С това нещо прекъсвам, накъсвам, откъсвам, спирам, но продължавам. До следващия път.